Страхотен обрат! Е това се казва матч. От 0 на 2 до 3 на 3. През 1994 година българите имаха едно лудо американско лято. Сега пък се очертава една луда лудогорска пролет с главни герои футболистите на треньора Стойчо Стоев. Да не забравяме и президента Домусчиев. За нас от Роговете те са си направо живи патриоти. Един цял стадион да съберат с 30 000 и хората да сложат национална кауза над клубната, всичките тия зрители. Даже и топката като влиза в чужите мрежи и тя е една патриотична топка. Сега предстоят матчове с испанския Валенсия. Някои ще кажат Лудогорец, вече дори и да падне, не е страшно. Стигнахме доста далеч. Аз бих цитирал апостол Павел, който в 1 Коринтияни 9 глава казва следното. Не знаете ли, че които тичат на игрището, всички тичат, а само един получава наградата. Така тичайте, защото да я получите. Това е и нашето пожелание към Лудогорец. Да тичат не като започнат на загуба, а да тичат за наградата. Момчета, давайте, вие можете и нека напълним стадионите отново.